искам да изразя нашето щастие и гордост от победата на почетния гражданин на град Червен бряг Григор Димитров, който на 32 години победи 21 годишния испанец Карлос Алкарас, който е световна тенис и спортна мегазвезда. И за пореден път Григор ни накара да се чувстваме горди и показа колко много може българина. Това е изключително голяма победа и ние трябва да сме щастливи от този факт. Колеги, моля за регистрация. Кворума е 17, а присъстват повече съветници. Всички сме тук. Да. За регистрация. Уважаеми дами и господа, общински съветници, на основание член 23, алинея 4, точка 1 и член 25, точка 1 от Закона за местното управление и местната администрация, член 16, алинея 1, точка 1 и член 43, алинея 1, точка 1 от Правилника за организация и дейността на общински съвет, неговите комисии и взаимодействието му с общинска администрация, е свикан от днешното заседание на общински съвет Червен бряг. В залата присъстват 21, без отсъстващи общински съветници от общо 21. Съгласно член 27, алинея 2 от Закона за местното управление и местната администрация, заседанието е законно. Уважаеми дами и господа общински съветници, уважаеми съграждани, днешното заседание на Общински съвет е свикано със следния проект за дневен ред. Точка 1. Обзор на състоянието и тенденциите в развитието на пазара на труда през 2023 година на дирекция Бюро по труда Червен бряг. Точка 2. Отчет за дейността и финансов отчет на Общински социални услуги, домашни социален патронаж Червен бряг за 2023 година. Точка 3. Информация относно изготвени, внесени, одобрени в процес на изпълнение проекти на Община Червен бряг. Точка 4. Годишен доклад за дейността на звеното за вътрешен одит в община Червен бряг за 2023 година.
Точка 5 – отчет за работата на местната комисия за борба с противообществените прояви на малолетни и непълнолетни през 2023 година. Точка 6 – годишен финансов отчет и отчет за дейността през 2023 година на читалищата на територията на община Червен бряг. Точка 7 – отчет на годишния план за дейността за подкрепа за личностното развитие за децата и учениците в община Червен бряг през 2023 година и приемане на годишен план за 2024. Точка 8 – предложение за вземане на решения във връзка с награждаване на учители и културни дейци по повод 24 май. Точка 9 – предложение относно отоплителна инсталация на концертно-театралния салон при Народно читалище Никола Йонков в Апсарос, 1908 град Червен бряг. Точка 10 – информация за социалните дейности на територията на община Червен бряг през 2023 година. Точка 11 – предложение относно отпускане финансова помощ на граждани. Точка 12 – предложение относно определение на общински съветници за участие в комисията по член 3 от правилника за организация и работа на фонда за професионално развитие на кадри в сектор здравеопазване за община Червен бряг. Точка 13 – заявление относно финансово подпомагане на нуждаещите за извършване на дейности по асистирана репродукция при лица с безплодие, лечимо преди всичко с методите на ART. Точка 14 – предложение относно даване под наем на общински недвижим имот, частна общинска собственост, представляващ площадка за поставяне на преместваем обект павилион за търговска дейност, находящ се в УПИ 7, квартал 68 по плана на село Горник за срок от 5 години. Точка 15 – предложение относно даване под наем на общински недвижим имот, публична общинска собственост, състоящ се от две помещения с полезна площ 25 квадратни метра, находящ се на първия етаж в сграда автобусна спирка. Сградата е разположена в парцел 1-656, квартал 21 по плана на село Радомирци за срок от 5 години. Точка 16 – предложение относно изтичащи договори за наем на площадки. Касае се за площадка номер 5, 6, 9, 11, 14, които се намират в град Койнар. Точка 17 – предложение за предоставяне на училищен автобус за безвъзмезно ползване и управление на средно училище Доктор Петър Берон, град Червен бряг. Точка 18 – годишен финансов отчет за 2023 на спортните клубове на територията на община Червен бряг и информация за дейността им през 2023 година. Точка 19 – кандидатство на община Червен бряг за предоставяне на средства за изпълнение на инвестиция по мярка подобряване на социалната инфраструктура, проект Красива България, част от програма на Министерството на труда и социалната политика за намаляване на безработицата и стимулиране на заетостта в страната, ежегодно финансиране от програмния бюджет на Националния план за действие по заетостта. Точка 20 – предложение относно откриване на процедура за определяне на съдебни заседатели, утвърждаване на правила за нейното провеждане и избор на комисия, която да извърши проверка на документи и изслушване на кандидати за съдебни заседатели за районен съд Червен бряг и да изготви доклад. Това е проекта за дневен ред, който ви е предоставен. Кмета на общината е представил писмо в общински съвет, с което оттегли от обсъждане предложението относно определен общински съвет за участие в комисията по член 3 от правилника за организация и работа на фонда за професионално развитие на кадри в сектор здравеопазване за община Червен бряг. Предложението е включено като точка 12 в проекта за дневен ред на днешното заседание и отпада от обсъждане. От кмета са внесени три предложения по член 52 от правилника за организация и дейността на общински съвет, неговите комисии и взаимодействието му с общинска администрация. В дневния ред на днешното заседание се включи за обсъждане предложение относно актуализация на бюджета и на капиталовата програма на община Червен бряг за 2024. Предложение относно даване под наем на общински недвижим имот, представляващ магазин 3.14 за срок от 5 години. Магазинът се намира на територията на общински пазар Червен бряг. И предложение относно издаване на запис на заповед от кмета на община Червен бряг в полза на Държавен фонд земеделие, обезпечаващ авансово плащане за 2024 година под подмярка 19.4 текущи разходи и популяризиране на стратегия за воденото от общностите местно развитие от програмата за развитие на селските райони за периода 2014-2020 във връзка с решение на Министерството на земеделието, храните и горите и подписано споразумение между сдружение с нестопанска цел Миккър Луковски карст Червен бряг Искър. Колеги, имате думата по проекта за дневен ред. Колеги, не виждам заявки. Обявявам гласуване за приемане на допълненията по проекта за дневен ред.
Обявявам гласуване за включване за разглеждане в дневния ред на днешното заседание, внесеното по член 52 от правилника от кмета на общината, предложение относно актуализация на бюджета и на капиталовата програма на община Червен бряг за 2024 година. Моля, режим на гласуване. За 19, без против и без въздържали се, приема се и се включва като точка 20. Колеги, обявявам гласуване за включване за разглеждане в дневния ред на днешното заседание, внесеното по член 52 от правилника от кмета на общината предложение относно отдаване под наем на общински недвижим имот, представляващ магазин 3-14 за срок от 5 години. Магазина се намира на територията на общински пазар Червен бряг. Моля, режим на гласуване. За 18, без против и въздържали се, приема се, се включва като точка 21. Колеги, обявявам гласуване за включване за разглеждане в дневния ред на днешното заседание, внесеното по член 52 от правилника, предложение относно издаване на запис на заповед от кмета на община Червен бряг в полза на Държавен фонд Земеделие, обезпечаващ авансово плащане за 2024 година. Моля, режим на гласуване. За 19, без против и въздържали се, приема се и се включва като точка 22. Колеги, обявявам гласуване за приемане на дневния ред, така предложения, заедно с приетите допълнения по член 52. Моля, режим на гласуване. За 17, без против и въздържали се, дневният ред заедно с приетите допълнения става дневен ред на днешното заседание. Точка 1. Обзор на състоянието и тенденциите в развитието на пазара на труда през 2023 година на дирекция Бюро по труда Червен бряг. Уважаеми дами и господа, обзор е внесен от директора на Бюро по труда Червен бряг и обсъден от Комисията по здравеопазване, мъжта, спорта и социалната политика. Комисията предлага на Общинския съвет да се приеме. В залата присъства директора на дирекция Бюро по труда Червен бряг, госпожа Ани Здравкова, и ако имате въпроси, ще отговори. Колеги, имате думата. Господин Петков, заповядайте. Уважаеми господин председател, господин кмете, колеги, кметове на кметства, гости. Това, което ме озадачи в доклада, е демографската тенденция, която се наблюдава в нашата община, а именно население от 22 000 души, което значи, че Червен бряг малко, постепенно и сигурно изчезва. И, колеги, искам да ви обърна внимание, че не са ли предприемат определени действия в
посока обръщане на тази тенденция, цялата наша работа става безпредметна. Не се ли направи една нова индустриална зона в общината? Не се ли привлечат нови инвеститори? Това трябва да бъде приоритет номер едно, според мен, на настоящото управление. Благодаря ви. Благодаря, господин Петков. Други колеги? Господин Янчев, заповядайте. Благодаря, господин председател, господин кмете, колеги, гости, кметове. Подкрепям преждеговорившия, господин Петков. Наистина, ако не обърнем сериозно внимание на демографската криза, която примерно нас засяга конкретно за нашата община, но тя е проблем на национално ниво. Ние сме най-бързо топяща се нация в света. Много малко политици говорят на тази тема в национален мащаб. А ако ние вземем мерки на местно ниво и според мен с общи усилия може пък и да измислим нещо добро, което да бъде за пример на всички останали. Ако работим заедно, може и да успеем. Ние индустриална зона имаме в община Червен бряг и тя е най-евтината в Република България. Индустриална зона Телиш, колеги, е добре направена и парцелирана зона. И пак казвам, това е най-евтината индустриална зона в България. Национална компания индустриални зони е дружеството, което управлява имота. Госпожа Барес, мисля, че не е сменена все още. Тя е нейна ръководител. Лично аз съм водил няколко преговора с нея по време на предходното управление и по време на мандата ми като областен управител. Нещата обаче вървят много мудно там, но ако всички заедно положим усилия, пак казвам, може би нещата няма да се случват толкова бавно и вече поне един инвеститор ще може да бъде реализиран там. Просто трябва да си помагаме и да работим заедно в тази насока. Благодаря. Благодаря, господин Янчев. Господин Милев, заповядайте. Уважаеми господин председател, уважаеми господин кмете, обръщам се към вас, за да стане ясно както на нас общинските съветници, така и на обществеността на град Червен бряг. Искам да попитам, какви мерки и способи смята да използва община Червен бряг за привличане на човешки ресурс от бюрото по труда за реализацията на проектите, в които общината смята да реализира? И какви са мерките, които смятате вие като администрация да предприемете за обръщане тази тенденция, която ни поставя в графата на аутсайдерите? И по отношение на демографията, наясно ли сте, че демографията не е само изчезване на човешки потенциал? Проблемите в демографията са не толкова, че хората така не е, че по биологичен път си заминават, колкото те по икономически път си заминават от нашата община, тъй като няма създаване на нови работни места, няма условия за привличане на инвеститори. Зоната, за която икономическата зона, за която говореше и господин Янчев, и господин Петков, са важно нещо и важен елемент. Но какви мерки се предприемат за привличане на инвеститорите? Мога много да говоря по темата, но нека да стане ясно, че е възможно от бюрото по труда да бъде привличен ресурс и капитал човешки, който да работи както в посока на проектите, които общината ще реализира, така и по посока на реализиране на добра градска среда, в условията на почти отсъстваща зелена система на нашия град. Много потенциал има там. Какви са мерките, които вие смятате да предприемете от тук нататък за следващото управление? Благодаря на доктор Милев. Кмете, заповядайте. Благодаря.
Господин председател, колеги, кметове на населени места, гости. Напълно съм съгласен и с изказването и на тримата. И не мисля, че има и друг, който да бъде на противоположното мнение в тази зала, пък дори в общината. Но най-важното нещо, което трябва да знаем всички, защото това първо е национален проблем. И за съжаление няма национална стратегия, правилна национална стратегия. Като пример, Пловдив в момента от всички предприятия се насочват в индустриална зона Тракия. И масово жителите на Северозападна България се изнасят за там. Какво пречи държавата да има стратегия в тази посока? И както казахме, ние всички знаем за индустриална зона Телиш. И какво пречи да бъде разположени тези предприятия правилно, справедливо на територията на цялата страна, за да не се получават тези проблеми? Ние като цяло сме доста ограничени от към възможности какво да предприемем. Въпреки това можем и вече сме направили. Присъствах на среща на индустриалните зони, на Българската агенция за развитие. Там ни посъветваха и ние вече започвахме да правиме регистър на имотите на територията на цялата община. Съвсем скоро ще обявим и на сайта, за да може и частни лица, които имат такива имоти, да ни ги дадат. Този регистър ще бъде качен както на нашия сайт, така след като бъде изготвен напълно, ще бъде предаден и на Българската агенция за инвестиции. За да може да присъства и на техния сайт, когато дойдат инвеститори, за да знаят, че на територията на община Червен бряг имат такива територии, на които те могат да инвестират. Аз имам огромно желание като кмет и ние като администрация, а вярвам и всички общински съветници, да привлечем инвеститори. Да, това наистина е най-важното. Всичко друго, което правим, е безмислено, ако не успеем да задържим младите и кадърни хора, а не да ги опускаме и те да се развиват и извън България. Също така, поради тази причина се включих в българска делегация на Българо-икономическия форум, за да заимстваме добри практики от други държави. Този път делегацията беше на територията на град в Испания, в град Аликанте, където един град, който е може би за пример на цяла Европа. На територията на град Аликанте има 11 индустриални зони, 9 от които ги управлява общината. И добрата практика е, че общината е изградила на изцяло съпътстващата инфраструктура. Пътища, газ, водопровод, канализация. И са оставени парчета по 1, 2, 3, 4 декара. И когато се появи съответния инвеститор с специална наредба, която ние в момента също си я преразглеждаме, която имаме, но за съжаление, която до днешен не е използвана, нали, освен инвеститори клас А и клас Б, има и клас В. По-малки инвеститори, на които ние може директно да продадем съответния имот, а не да го пускаме на търг. И знаем, когато се пусне нещо на търг и когато знаем, че има инвеститор, да се появи някой друг, който да вдига цената или да в крайна сметка да компрометира цялата работа. Така че това са посоките, в които може да направим. Аз дори имам една доста по-амбициозна цел, която ще се опитам да реализираме. Защо? Да не се прехвърли индустриална зона Телиш на общината. И ние да се опитаме да я реализираме, а не да чакаме благословията на държавата. Амбициозно е, но според мен не е невъзможно. И ние ще се опитаме каквото трябва от нас да направим и да работим в тази посока. Относно съвместната ни работа с Бюрото по труда, аз съм категорично смятам, че тя е изключително добра. Съвместната ни работа продължава постоянно, имаме изключително добра комуникация с госпожа Здравко, тя може да го потвърди, но то като няма работните места, колкото и добре да работим и двете институции, като няма инвеститорите, няма да забравя думите
на човека, който управляваше в Аликанте тези индустриални зони. За пример, този човек ги управлявал 20 години. За тези 20 години е сменил 5 кмета. Въпреки, че е една от най-развиващи се градове в Европа, и там пак не са доволни. Хората на всеки 4 години си сменят кмета. Но човека, който управлява инвестициите, никой не го пипа. Дори там са закон, той е държавен служител и трябват му близо 2 години, за да бъде избран на този пост. Обаче след това той си остава почти вечен, защото си върши работата. Защото за тези хора е това е приоритет, инвестициите. И неговите думи, няма да ги забравя, когато ни каже, нас ни трябват бизнесмени. Нас ни трябват бизнесмени, нас ни трябват инвеститори. Правете всичко възможно, за да накарате хората да стават предприемачи. Докато в България, за съжаление, ние гледаме малко така, нали, на предприемачите, на бизнесмените, почваме да ги приличаваме с други епитети. Така като цяло ние си имаме доста сгрешено мислене и си имаме като цяло проблеми в менталитета. И това са неща, които няма толкова лесно да се променят. Но това не ни оправдава, за да не положим ние всички усилия, които можем. Имаме вече, смисъл няма да кажа, преговарям вече с един инвеститор. Смятам, че върват добре нещата, но ще предпочитам да ги запазя в тайна, защото имам доста така последните години, 10-15, имам доста лоши наблюдения върху поведението спрямо инвеститори, които по една или друга причина напуснаха нашата община. Дали са били принудени или дали им не е помогнало е друг въпрос, но фактите са такива. Аз като кмет и ние като администрация категорично няма да допуснем такова нещо, да може по какъвто и да е начин да бъдат извивани ръцете на потенциални инвеститори. И ще съдействаме с каквото можем. Благодаря. Благодаря на кмета на общината. Госпожа Митрашкова, заповядайте. Уважаеми господин председател, уважаеми господин кмет, колеги, уважаеми граждани, кметове на сели места. Абсолютно съм съгласна и аз с изказванията на всички преждеговорищи. Зачудих се обаче защо сега. Сега, в началото на един мандат, който започва с 21 общински съветници, колеги. За първи път от толкова години и единствената община в област Плевен, която намали състава на съветниците в общински съвет. За да стигнем до тук, едва ли е следствие на няколко месеца. Това е следствие и от национални, и от местни политики в времето назад. Темата за демографската криза е наистина най-сериозната национална тема, и едва ли ние можем да направим кой знае колко много неща по въпроса, още почва на началото на този мандат. Но искам нещо да ви кажа и бях провокирана да взема думата от намесата на темата за индустриална зона Телиш. Тази година се навършиха 10 години от протестите в село Телиш. Тук видях госпожа Дакова, в момента не я виждам. 10 години откакто жителите на Телиш с неимоверни усилия и бих казала, колеги, сами защитиха интереса на индустриалната зона с над 40-дневна денонощна блокада на входовете на индустриалната зона. А какво направихме всички ние? Всички ние политици, какво направихме за тези 10 години да привлечем погледите на инвеститорите към тази индустриална зона? Така че моя апел е наистина всички заедно да се обединим по примера на жителите на Телиш и да насочим усилията си натам. Благодаря. Благодаря на госпожа Митрашкова. Господин Николов, заповядайте да изказвам. Oh.
Уважаеми господин председател, господин кмет, колеги, кметове на населени места, гости. Темата наистина е доста обширна и едва ли има човек, който е работил повече от мен в тази посока, от този общински съвет. Напълно съм съгласен с всички, които говореха до сега, но тук, тъй като имам опит в тази си дейност, ще ви кажа, че един инвеститор избира даден град не само заради действията на кмета, общинските съветници в частност. Един инвеститор избира дадена община, тъй като той иска неговите служители, работници, да получават социална дейност. Той иска лекари, той иска кино, той иска социална дейност за неговите служители и работници. Гръмки изказвания са хубави да се правят, но има хора от вас, които знаят как една фирма проучва дадена община, как извършва цял икономически анализ. Имал съм честта да работя с господин Стоянов, който е собственик на хотела Таганрог, който работи изключително професионално, човек, който мисли за целия регион и се опитва да търси такъв вид инвеститори. Както каза и кмета, тук е необходимо и държавата да те подкрепи в дадено свое начинание. Но имайте предвид, че тази социална дейност е много важна. Винаги на моите разговори с потенциални инвеститори са ме питали болницата в какво състояние, какви са екипите, които работят, какви специалисти имате, каква социална дейност, да не се повтарам и потретвам. Така че ние по-скоро трябва да работим в развиването на това нещо. Това, което направи кмета в тези 4-5 месеца, е точно тази посока, в която трябва да се върви. Тази социална дейност и за обществото да стане ясно, че ние ще се опитаме да се развиваме в тази посока. Инвеститорите ще дойдат, след като видят, че имаме такива условия. Защото, пак казвам, един инвеститор идва за да печели. Нали, той не идва, защото много му харесва общината. Той идва, защото е ефтина работната ръка, има други дейности, които ще подпомогнат неговата. Специалисти, говори се много за специалисти тук. Сега аз съм на едно друго мнение, че именно в тези години 15-20 тези хора, които бяха тясни специалисти в дадена област, те вече не са на територията на общината. Тук съм на мнение, че училищата трябва да работят в такава посока. Това е нещо, което трябва да се прави от общината, от нас общинските съветници, от общинска администрация. Да даваме кадри, ние имаме две изключително големи предприятия. Те също имат глад за качествени хора. Колкото и разговори да съм имал с Павел Фингер и във всички, които са в тази металообработваща дейност, всичките казват едно и също. Ние нямаме подготвени кадри. Ние нямаме подготвени кадри, защото нямаме училища в тази посок. Ние се развиваме
Всички искаме да учиме право, криво, икономики и така нататък. Но ние нямаме такива специалисти, които да влизат да работят в тези предприятия. Така че по-скоро моя апел е да се развиваме в тази посока, а и всеки един от нас, общинските съветници, има добри контакти, с които може да бъдат използвани, да загърбиме политическите си пристрастия и в тази посока да се работи съвместно с общинска администрация и с кмета. Както виждаме всички, кмета е отворен изцяло. Едва ли ще бъде против някой да доведе инвеститор, който можем да се помогне, да се намери подходящ терен. Но пак казвам, всичко това е свързано изцяло с тези основни компоненти, които ви казах до момента. Благодаря ви. Благодаря на господин Николов. Реплика, господин Петков. Уважаеми господин председател, колеги, ние хубаво си говориме тук от микрофона, но резултати ще има тогава, когато има действие. Ето, аз ви предлагам едно действие, нека се обединим около идеята за по-високо стимулиране на раждаемостта в общината, на образованата раждаемост. Понеже, господин Николов, сте ми пред очите, ето на един инвеститор можем да решим проблема. Той е от австрийски произход, занимава се с металообработка. Този инвеститор няма достъп до имота си, защото някой е продал пътя. Аз на другата комисия по общинска собственост поемам ангажимент да го поканя и заедно с общинска администрация нека да дадем началото и да почнем да помагаме на инвеститорите, не да им пречиме. Благодаря ви. Благодаря, господин Петков. Сега... Господин Николов, заповядайте. Отговор на реплика. Уважаеми господин председател, господин кмет, колеги, господин Петков. Въпросният австрийски инвеститор, също аз съм го довел там. Нали, да не забравяме, че този инвеститор, лично аз, даже се радвам той да дойде и да каже кой лично го доведе на тази територия. Относно пътя, има винаги достъп до имота, така че по ЗУТ мога да се запознаете как седи въпроса с достъпа до имота. Благодаря. Благодаря, господин Николов. Господин Милев, и вие желаете реплика. Заповядайте. Уважаеми господин председател, уважаеми господин кмете, колеги, моята реплика е по отношение на няколко неща. Първо, по отношение на дължината на изказването. Господин председател, моля спазвайте правилника по отношение на времетраянето на изказванията. Не за първи път случва. Господин Милев, почти точно го спазихме с 10 секунди разлика. Вероятно не виждам, с очила съм. Ще ви дам възможност и вие по-дълго да се изказвате. Нали хората трябва да бъдат информирани, да знаят мнението на съветниците? Хората могат да бъдат информирани в рамките на времето, отредено от правилника за устройство и дейността на Общинския съвет. Относно същността на репликата, нека не отбутваме темата, ясно е кой гони инвеститорите. Ясно е кой ги гони. Депутатите. Те ги гонят. Ясно е, че това с емблематични инвеститори, Алфа Марина и така нататък, се е случило точно по този начин. Предишните варианти на Общинския съвет много добре знаят за какво става въпрос. Така че без съвместна работа, както на Общинския съвет, на Общинска администрация и на депутатите, няма да привлечем инвеститори в тази община. Когато
на държавно ниво, а и аз не съм съгласен, че извинението на държавно ниво ни пречат, на държавно ниво не е решен въпроса и така нататък, можем и ние да почнем да вършим тази работа, която държавата така не е, че не е свършила. Благодаря. Благодаря на доктор Милев. Господин Пенков, за изказване заповядайте. Колеги, извинявайте, демографската криза е интересна тема и много депутати, политици обичат да ползват за дъвка в ежедневието, но трябва да погледнем истината такава, каквато е. Ще започна с това, че смятам, може би за много хора няма да приемат това, което аз ще кажа, но колкото бета е дала на Червен бряг, двойно и петорно е взела в годините. И част от това нещо е и резултата, който се случва в нашия град и нашата община. Най-малкото, ще ви дам пример за това, което е инвестирано в самата фирма и инфраструктурата, примерно, какво представляваше и лека по лека в годините общината реши част от проблемите на ЖК Победа горе. Съвсем елементарен пример, но не е малък по отношение на средствата. Оттам нататък, къде отидоха големите, добрите, качествените специалисти, тези, които са и бяха в бета. Много отдавна ги няма и госпожа Здравкова го знае много добре в годините, къде са си отишли големите специалисти, даже много пъти ония ден и на комисия коментирахме, че заварчиците примерно отидоха основно в Чехия, колкото и странно да звучи. Така че първата стъпка, голямата стъпка на Червен бряг беше рухването на един такъв гигант, какъвто е бета. Това е истината и няма по-друго. Второто много важно нещо, което като че ли колегите го заобикалят и не влизат в детайла, е децентрализацията на възможностите от държавата към общината, защото макар и децентрализирани час и все повече и повече дейности и услуги на територията на общината, предоставени от държавата, средствата продължават да се разпределят горе. Всеки от колегите, които се е сблъсквал с начина на разпределение на средствата в една община, европейска, говоря западна община, знае много добре, че и средствата, и разпределението, и контрола на всички тези дейности е в общината. Какво имам предвид? Това, с което завърши преди малко кмета. Да, ние действително можем да съдействаме за ускоряване на една процедура, за подновяване на някаква процедура и така нататък. Но истината е, че сериозните, големите стъпки трябва да се направят чрез политика на държавата. Това е. От тук нататък следващото, което е изключително важно и всъщност основната тема на днешния разговор е с какво разполагаме като капацитет. Сега всеки един би могъл да каже да, аз нямам вина за това нещо, което е в момента и като подготовка и обучение на децата, на учениците и най-вероятно бюрото по труда проявяват инициатива за подготовка на съответните кадри евентуално, но те са до такава степен вече на ниско ниво, че трудно биха могли да бъдат обучавани колеги. Само един пример ще ви дам, той беше преди доста години, Данка Димитрова ли беше, извинявайте да не ме
На едно заседание на наша комисия каза, да, в бюрото по труда правят, подготвят там за шивачи да изкарат курс, свършва курса, трябва да има изпит и задават там на една от курсистките да изреже дължина 1,20. Ами вика, изряза 1 метър и след това още 20 см. Сега, какво да ви кажа повече? От тук нататък, колеги, стъпките са обратни по същия ред. Трябва да имат сигурност първо учителите. Сигурност за това, което могат да взискват. Защото ние осъществяваме така, всъщност изключително критикуваме учителите, но трябва да не забравяме, че в крайна сметка родителите са в основата на това дали може или не да се стигне до добро обучение на което и да е на всички нива, които са учениците и така нататък и така нататък. Тоест, връщам се на основното. Първо, инфраструктура, която съществува или вече не съществува. Второ, предвидимост по отношение на стъпките от общината и държавата по отношение на хората, които искат да инвестират като цяло. Трето, подготовка на всеки един бъдещ човек, който ще бъде ползван в инвестициите, било то специалист, експерт и така нататък и така нататък. Благодаря. Но това са все неща, които... Да. Времето поистече, да, господин Пенков, приключва. Пак ще ми направят забележка. Така че, колеги, комплексни са нещата, не искам да обвинявам на 100% държавата, но в крайна сметка това, което можем да направим, ние можем да го правим в ежедневието, но няма да бъде достатъчно. Това е. Благодаря ви. Благодаря на господин Пенков. Господин Николов. Да, благодаря, кмети, желаете ли да кажете нещо? Заповядайте. Смятам, че е време да прекратиме изказванията по тази тема. Да, наистина много широко, може да си говорим и с дни. Само няколко констатации по някои от изказванията искам да направя. Аз от 4 месеца, докато съм кмет, при мен са проявили двама инвеститори, които двама инвеститори категорично не са изгонени от депутати. В годините назад са имали други инвестиционни намерения, дай попрече, но ме, но според моя анализ и според техните думи, на тях им пречат псевдобизнесмени, които имаме в нашата община, така наречени комисионери и както искате, може да ги определите, хора, които търсят как да изкарат някой лев, като им пречат покупката на имота или като се опитат да им го препродадат на по-голяма стойност и така нататък. По-скоро в това са промените. Депутатите за мен лично, въобще не се присъединявам да го кажа и от трибуната, ако са виновни за нещо, са виновни, защото в годините спряха да работят в тази посока. За мен един народен представител, това трябва да му бъде една от основните функции в търсене на инвеститори, защото те имат много по-големи възможности от нас, като народни представители, като хора, които комуникират на национално ниво с потенциални инвеститори. За съжаление, те по-скоро се насочиха в други посоки в годините, така, нали, по-скоро предпочитат да комуникират повече с Министерството на регионалното развитие и благоустройството, отколкото да комуникират с Министерството на икономиката, където е мястото, където когато се появи голям инвеститор на територията на страната, там той първо заявява своето намерение и оттам му показват посока, в която да го насочат. Едно важно нещо забравих да ви кажа още от опита, който придобих в посещението си, от добра практика. И защо пак съм категоричен? Защото държавата е основният фактор как да се развиват регионите правилно, балансирано и равномерно. Законът, който е въведен в Испания, за да може да се въведе този баланс, е, че на територията на всяка една община има ограничение за територия на инвестиции. Като площ. Така че като се изчерпа в една община площа, той иска, не иска, инвеститорът трябва да погледне към съседната община. Елементарен закон.
елементарен закон, но изключително работещ. Затова пак съм категоричен, да, ние може да направим, но в по-малки мащаби на инвеститори. Големите инвеститори може да ги насочва само държавата. Това е нейната роля. Друг е и момента, където господин Пенков засегна изключително правилно. Как са разпределени средствата. Там също така парите не са централизирани в държавата, а в областите. Това, където се борят и общините толкова дълги години, част от плоския данък или от другите данъци се връщат част в общините. И те инвестират в инфраструктурата, която аз спомнах в началото на първото си изказване, и създават тези условия. Наистина не е оправдание. За съжаление, това са фактите. Благодаря. Благодаря на кмета на общината, господин Николов. Изкушавам се по темата, но две думи само. Само си задайте въпроса, защо управителите, ръководителите на големите предприятия, които са в община Червен бряг, защо не живеят в Червен бряг? От тук ще ви даде и посоката, която ние трябва да се развиваме. Сигурен съм, че всеки може да си отговори на този въпрос. Благодаря ви. Благодаря на господин Николов. Не виждам други заявки. Доста така обстойно беше разгледано състоянието и тенденциите в развитието на пазара на труда. Колеги, обявявам гласуване за приемане обзора състоянието и тенденциите в развитието на пазара на труда през 23-та година, дирекция Бюро по труда Червен бряг, съгласно предоставеното ви приложение. Моля, режим на гласуване. Излезе сега заявка. Добре. За 19, без против и въздържали се, приема се обзора. По точка 2, отчет за дейността и финансов отчет на общински социални услуги, домашен социален патронаж Червен бряг за 2023 година. Уважаеми дами и господа, отчет е внесен от директора на домашния социален патронаж и обсъден от Комисията по здравеопазване, младежта, спорта и социалната политика. Комисията предлага на Общински съвет да се приеме. В залата присъства госпожа Хасанова, директор на домашния социален патронаж, и ако има въпроси, ще отговори. Колеги, имате думата. Господин Петков, заповядайте. Уважаеми господин председател, господин кмете, колеги, искам само да ви обърна внимание на една тревожна констатация от одитора, а именно, че в домашния социален патронаж са сключвани директни договори за доставка на хранителни продукти, с което е нарушен закона за обществените поръчки. Това за мен е една доста тревожна констатация. Затова моето предложение е отчета да не се приема, да мине пак през комисии. На последната комисия по финанси ние изискахме да ни бъде представен одитния доклад, не ни беше представен до момента, затова смятам, че Общинския съвет трябва първо се запознае с одитния доклад и след това да приема отчет. Благодаря. Благодаря, господин Петков. Други колеги? Не виждам желаещи. Вие имате предложение, господин Петков.
Господин Петков, да ви прочета вашето предложение да не се приема отчета, да се обсъди отново в комисията заедно с доклада от извършения одит на домашния социален патронаж. Така. Добре. Други желаещи за изказвания не виждам. Господин Нинов. Уважаеми господин председател, уважаеми кмете, колеги общински съветници, кметове на кметства. Според мен предложението на господин Петков не е правилно, защото беше разгледано във всички комисии. Беше му обещано, че одита ще го получи. Всички комисии приеха да се приеме отчета за дейността на социалния патронаж. Благодаря. Благодаря на господин Нинов. Други? Господин Милев, заповядайте. Уважаеми господин председател, уважаеми господин кмете, колеги, няма да ви знам, че ще подкрепя предложението на господин Петков, тъй като според моите, а вероятно и според обществените интереси, повече информация и яснота е по-добре за обществото. Нека да мине през комисиите наново, нека да бъдат разгледани констатациите, които господин Петков направи, и нека върховенството на закона, т.е. спазването на закона на обществените поръчки, да бъде норма на поведение на нашия общински съвет. Благодаря. Благодаря на господин Милев. Господин Вълов за реплика. Уважаеми господин председател, господин кмете, колеги, кметове на кметство, уважаеми съграждани. Смятам, че наистина точката трябва да се отложи, освен това, което се каза тук по отношение на доклада и на някои констатации. Не знам дали обърнахте внимание, че от общата сума, която патронажа използва, по-голямата част не отива за същинската дейност, за храната на пенсионерите. Тя отива за някакви други спомагателни странични дейности, което също би трябвало да бъде обект на нашето внимание. Все пак патронажа е направен не да харчи едни пари и да плаща едни заплати. Основната му дейност е качествена, ефтина и регулярна храна за пенсионерите, което значи, че там трябва да са насочени основните средства, които така и така се харчат. Затова смятам, че е добре още веднъж въпросът да мине през комисии и вече да го гледаме по-подробно. Благодаря. Благодаря, господин Вълов. Господин Петков, заповядайте. Уважаеми колеги, репликата ми е към колегата Нинов. Господин Нинов, вие как ще коментирате факта, че директора на домашния социален патронаж в рамките на 7 дни, всеки един ден, е подписвал договори с една и съща фирма за една и съща дейност? Аз смятам, че това не е правилно. Затова аз изисках да бъде представен одитния доклад, нека да го разгледаме на комисията на финанси и тогава да вземем адекватно решение. Благодаря. Благодаря, господин Петков. Други колеги има ли? Не виждам. Имаме предложение на господин Петков да не се приема отчета, да се обсъди отново в комисия и заедно с доклада от извършения одит на общинския домашен социален патронаж. Колеги, подлагам на гласуване предложението на господин Петков за отлагане
и съответно отново разглежда в комисиите. Моля, режим на гласуване. За 15, против 2, въздържали се 1. Приема се предложение. Колеги, преминаваме към точка 3 от дневния ред. Информация относно изготвени, внесени, одобрени в процес на изпълнение проекти на община Червен бряг. Уважаеми дами и господа, информацията относно проекта на община Червен бряг е внесена от кмета в изпълнение на предишни решения на Общинския съвет и се внася ежемесечно. Обсъдена във всички комисии и всички комисии предлагат да се приеме. Имате думата. Господин Петков, заповядайте. Уважаеми господин председател, господин кмете, колеги, за поредна сесия искам да обърна внимание на всички за състоянието на околовръстния път през Марква могила. Всеки момент там може да стане ПТП с незнайно какви последствия и отговорността ще бъде в бездействието на общинска администрация. Затова въпросът ми е към кмета на общината, кога, господин кмете, смятате да отстраните тези компрометирани участници? Това ми е първият въпрос. Втория въпрос ми е във връзка с моста при село Горник. Доколкото има информация, до края на месец март ние трябва да върнем отпуснатите пари по фонд бедствия аварии, които бяха от миналия мандат за ремонт на този мост. Какво смятаме да правиме от сега нататъка, в какви срокове, кога ще имаме нов мост, откъде ще дойде финансирането, колко ще струва? Благодаря ви. Благодаря, господин Петков. Кмете, заповядайте. Господин Петков, относно първият въпрос, напълно сте прав. Пътя, обходният път на Марко Могил е в отключително лошо състояние. Търсим възможност, по която да сключим на основание от ЗОП директен договор, за да може да го... Защото ако обявим процедура, първо нямаме и заложени пари в бюджета. По ваше предложение пак проверихме, гаранцията е изтекла. Поради това няма как да активираме оттам възможност за възстановяването. Ако не, ще се опитаме, имаме един стар договор, с който може да пренасочим пари, да откажем друга улица, която има за ремонтиране, примерно в Черен бряг, и да пренасочим парите към там. Но, за съжаление, първоначалните анализи, които сме направили, тези ремонти, които бихме направили, ще бъдат много краткосрочни, защото сега ще сключим договор за по-задълбочен анализ, но първоначалните са, че проблема с пътя много по-надълбоко. В смисъл, в слоевете, където са между първи и втори метър. Няма абсолютно никаква основа този път. Има движение на пластовете, което се оказва, че като цяло целият проект, още в основата си, когато е проектиран, е сгрешен. Което каза, че и фирмата е изпълнител и няма, тя се е изпълнила по проектирането. Тези проблеми се получават на много места. Затова ние обръщаме вече много по-сериозно внимание на проектиранията. На съжаление, много проектанти проектират само на хартия от разстояние. Не идват на терен, не проверяват, не правят проби, анализи и тогава да проектират. Просто те бързат да си вземат едни парички за проектирането и после идва един момент след години, когато всички ние виждаме какви са проблемите и се чудим защо са дадени тези проблеми. Затова се обръщаме вече много по-сериозно внимание. Ще ви дам пример, за да може да се заложат в спецификацията, примерно за площада, накарахме да вземат проби. Ядки се взимат, да засъвидат абсолютно различните слоеве, за да може. Оказва се, че в едната част имаме перфектна основа,
в друга част се оказа, че отдолу има пясък само. И примерно при направата на един прекрасен площад, технологичната му част отгоре 30-40 см, дори да, перфектна, ако ние не вземем мерки да оправим на, до метър слоя, бихме имали ние същия проблем. Така че в бъдещ период ние ще залагаме на тази практика. Същия принцип приложихме и с моста на Горник. За да може да вземем всички ние адекватно решение, знаете, по решение на Общинския съвет, наехме най-добрите професионалисти в България от университета да направят обследвания, както и на моста на Сокачев, така и моста на Рубци. Готови са тези обследвания. Препоръките са ясни и категорични, че на трите места трябва да изградим нови мостови съоръжения. Да, относно изтекал е срока и вчера върнахме парите на бедствия и аварии, които са по стария проект. Пари, които две години са стояли по сметките на общината, тя не е реализирала своето намерение, така че аз също съм категоричен, че решението, което взехме всички заедно да вървим в посока изграждане, е изключително правилно. Ако предишното ръководство е смятало, че тяхното решение е по-правилно, са имали две години да го реализират. Парите са били по сметката на общината, а не преди изборите да пускаш с извинение някаква измислена поръчка по спешност, която ние всички вече от обследването виждаме, че не е имало такава спешност. Другото нещо, което сме направили в срока, който ни е даден от Народното събрание и от Министерството на финансите, внесохме за промяна на инвестиционните проекти по бюджетната програма. Както казахме, моста на село Горник става приоритет номер едно на общинска администрация. Очакваме в най-кратки срокове да бъде внесено в пленарна зала и да бъде гласувано в понеделник. Живот и здраве се уточняват, са последните технически параметри по спецификацията и ще пуснем вече за проектиране, за избор на фирма за проектиране. В рамките на 10-15 дни, в зависимост от обжалвания на поръчката, ще имаме вече избор на изпълнител, който в рамките на още 15-20 дни би трябвало да изготви проекта, след това да го съгласуваме. Смятаме, че най-реалните срокове са в края на май месец, началото на юни месец, вече да имаме готов проект с разрешение за строеж. При доста интензивна работа от страна на администрацията и на проектантите. В момента, в който това се случи, ние веднага ще може да подадем за 20% авансово плащане и да започне последващата поръчка за избор на изпълнител. Реалните, така оптимистично реални, така да кажа, ако мога да се израза, са края на лятото да може да открием строителната площадка. До този момент ще продължим както ни е препоръката, да обследваме мостата ежемесечно, да идват професионалисти пак от университета, които да следят дали неговата експлоатация е годна. Успоредно с това вече сме подали в бедствия и аварии за моста в Сухаче и за моста в Рубци, че имаме проблем. Сега при новия прием, веднага през март месец, ще искаме финансиране за двата моста. Там вече параметрите са по-ниски и е възможно финансиране за нови мостове през бедствия и аварии, тъй като сумите са много по-малки, отколкото за моста на Горни, който по индикативни, но не окончателни, ще струва около 4-4 милиона и половина. Работим много усърдно и отговорно. По-добре да бъдем малко търпеливи, но да свършим нещо, което ще остане за поколения напред. Отколкото да направим една огромна глупост и после да ни е срам всички нас от нашите съграждани. Благодаря за вниманието. Благодаря на кмета на общината. Господин Петков, заповядайте. Благодаря на кмета за отговора. Това, което каза за моста, наистина е
добра новина. Относно околовръстния път през Марко могила, разбрахме, че отговорност явно няма да бъде понесена от никой. Отговорността остава у хората, които го ползват. Предния мандат, господин кмет, имаше едно предложение за вземане на проби от този път. Всички знаем, преди години имаше един министър на МРРБ, който вадеше ядки от основите на определени пътища и какви несъответствия имаше. Така че, само подсещам за това предложение, мисля, че е добре да го изпълним и вече тогава да правиме коментари кой крив, кой прав. Благодаря ви. Благодаря, господин Петков. Други колеги. Не виждам заявки в системата и от място. Колеги, обявявам гласуване за приемане информация относно изготвени, внесени, одобрени в процес на изпълнение проекти на община Червен бряг. Моля, режим на гласуване. За 20, без против, въздържали се, приема се. Точка 4. Годишен доклад за дейността на звеното за вътрешен одит в община Червен бряг за 2023 година. Уважаеми дами и господа, докладът е внесен от старши вътрешен одитър и обсъден във всички комисии. Всички предлагат да се приеме. Имате думата. Не виждам желаещи, поради което обявявам гласуване за приемане на годишен доклад за дейността на звеното за вътрешен одит в община Червен бряг за 2023 година. Моля, режим на гласуване. За 21, без против, въздържали се, приема се. Точка 5. Отчет за работата на местна комисия за борба с противообществените прояви на малолетни и непълнолетни през 2023 година. Уважаеми дами и господа, отчетът е внесен от кмета на общината, обсъден в Комисията по образование, култура и вероизповедания. Комисията предлага да се приеме. Колеги, имате думата. Не виждам желаещи за изказвания. И обявявам гласуване за приемане на отчета за работа на местна комисия за борба срещу противообществените прояви на малолетни и непълнолетни за 2023 година. Моля, режим на гласуване. За 21, без против и въздържали се, приема се. Точка 6. Годишен финансов отчет и отчет за дейността през 2023 година на читалищата на територията на община Червен бряг. Уважаеми дами и господа, отчет е внесен от кмета на общината, обсъден в Комисията по образование, култура и вероисповедание и в Комисията по инвестиционна политика, европейски проекти, финанси и бюджет. Двете комисии предлагат да се приеме. Имате думата. Не виждам желаещи за предложения и изказвания. Обявявам гласуване за приемане на финансов отчет и отчет за дейността през 2023 година на читалищата на територията на общината. Моля, режим на гласуване. За 18, без против, 3 въздържали се, приема се. Точка 7. Отчет на годишния план за дейността за подкрепа на личностно развитие на децата и учениците в община Червен бряг за 2023 година и приемане на годишен план за 2024. Уважаеми колеги, отчетът е внесен от кмета на общината, обсъден в Комисията по образование,
култура и вероисповедания, комисията предлага да се приеме. Колеги, имате думата. Няма заявки за изказвания. И поради тази причина обявявам гласуване за приемане на отчет на годишния план за дейността на, за подкрепа на личностното развитие на децата и учениците в община Червен бряг за 2023 година и приемане на годишен план за 2024. Моля, режим на гласуване. Заявка. Господин Пенков. Окей. За 21, без против и въздържали се, приема се. И преминаваме към 8-ма точка. Предложение за вземане на решение във връзка с награждане на учители и културни дейци по повод 24 май. Уважаеми дами и господа, предложението е внесено от общински съветник Петя Митрашкова и обсъдено в Комисията по образование, култура и вероисповедания. Комисията предлага да се приеме. Колеги, имате думата. Няма желаещи. И обявявам гласуване за приемане на предложението за решение във връзка с награждане на учители и културни дейци по повод 24 май, съгласно предоставеното ви приложение. Моля, режим на гласуване. За 21, без против и въздържали се, приема се. Точка 9. Предложение относно отоплителна инсталация на концертно-театралния салон при Народно читалище Никола Йонков Вапцаров 1908 Червен бряг. Уважаеми дами и господа общински съветници, предложението е внесено от общински съветник Петя Митрашкова, обсъдено в Комисията по образование, култура и вероисповедание, Комисията по инвестиционна политика, европейски проекти, финанси и бюджет и в Комисията по общинска собственост, земеделие, гори и водно стопанство. Трите комисии предлагат да се приеме. Като Комисията по образование, култура и вероисповедание, Комисията по инвестиционна политика, европейски проекти, финанси и бюджет предлагат изменение в точка 2 на място на сградата на Народно читалище Никола Йонков Вапцаров 1908 да се запише целият читалищен комплекс, всички сгради и помещения. Точка 2 от предложението, направено от госпожа Митрашкова, е следното. Възлага на кмета на общината да сформира нова комисия, която да направи цялостен анализ за състоянието на сградата на Народно читалище Никола Йонков Вапцаров 1908 град Червен бряг и внесе анализ за разглеждане на заседанията на постоянните комисии при Общински съвет Червен бряг през месец април 2024 година. Предложението за изменение на място на сградата на Народно читалище Никола Йонков Вапцаров да се пише целият читалищен комплекс, всички сгради и помещения. Колеги, имате думата. Госпожа Митрашкова, заповядайте. Уважаеми господин председател, уважаеми господин кмет, колеги, проблемът с отоплението на концертно-театралната зала при Народно читалище в Царов град Червен бряг е дълго съществуващ и за съжаление не намерил своето адекватно решение във времето назад, независимо това, че има реализиран многомилионен проект за реконструкция, модернизация и въвеждане на мерки за енергийна ефективност в сградата на читалището. Концертно-театралната зала е лицето на културния живот в нашата община. Място, където се провеждат всички масови, значими културни събития, театрални постановки, чествания, концерти, кинопрожекции. Място, където през есенно-зимния период години наред, наред с културните дейци, гражданите, гостите на нашата община студуват и нашите деца. Недопустимо е този проблем, този толкова съществен проблем да остава нерешен към днешна дата. В тази връзка няма да влизам в детайли, защо моето предложение вече година и половина не намира своето решение, но към настоящия момент апелирам към вас да го подкрепите и най-накрая да го решим, защото отоплението на читалищния салон върви
паралелно с всички действия, които настоящото ръководство на общината предприема и за едно модерно озвучаване и осветление на тази зала, такова, каквото наистина заслужава. Благодаря. Благодаря, госпожа Митрашкова. Други колеги? Няма. Колеги, обявявам гласуване за приемане на предложението относно отоплителната инсталация на концертно-театралния салон при Народно читалище Николай Йоков Вапцаров, 1908, град Червен бряг. Съгласно приложението, което ви е предоставено, надявам се никой да няма против изменението. На място на сградата на Народно читалище Николай Йоков Вапцаров, 1908, да се запише целият читалищен комплекс, всички сгради и помещения. Така го гласуваме общо за целият читалищен комплекс, всички сгради и помещения. Колеги, режим на гласуване. Гласуваме предложението така, както и прочето. За 20, без против, въздържали се, приема се. Точка 10. Информация за социалните дейности на територията на община Червен бряг през 2023 година. Уважаеми дами и господа, предложението е нанесено от кмета на общината и обсъдено в Комисията по здравеопазване, младежта, спорта и социалната политика. Комисията предлага да се приеме. Имате думата по предложението, колеги. Не виждам заявки. И обявявам гласуване за приемане на информация за социалните дейности на територията на община Червен бряг през 2023 година. Моля, режим на гласуване. За 17, без против, въздържали се, приема се. Точка 11, предложение относно отпускане финансова помощ на граждани. Уважаеми дами и господа, постъпили са 15 заявления за отпускане на финансова помощ от граждани. Обсъдени са в Комисията по здравеопазване, младежта, спорта и социалната политика. Комисията внася предложение относно отпускане или не на финансова помощ на гражданите. Колеги, имате думата по предложението от Комисията. Няма желаещи. Уточняваме, че гласуваме анблок предложенията от Комисията по здравеопазване, младежта, спорта и социалната политика относно отпускане или не на финансова помощ на граждани. Моля, режим на гласуване. Гласуването е поименно. За 17, без против, въздържали се, приема се. И преминаваме към точка 12, заявление относно финансово подпомагане на нуждаещите за извършване на дейности по асистирана репродукция при лица с безплодие, лечимо преди всичко с методите на ART. Уважаеми колеги, постъпило е едно заявление, обсъдено е в Комисията по здравеопазване, младежта, спорта и социалната политика. Комисията предлага на Общинския съвет да се одобри отпускането на финансовото подпомагане. Колеги, предложението ви е предоставено. Имате думата. Не виждам заявки.
Обявявам гласуване за приемане на внесено от Комисията по здравеопазване, младежта и спорта предложение за решение относно одобряване финансово подпомагане на нуждаещите за извършване на дейности по асистирана репродукция при лица с безплодие, лечимо преди всичко с методите на ART. Гласуването е поименно. Моля, режим на гласуване. За 18, без против, въздържали се. Приема се. Точка 13. Предложение относно отдаване под наем на общински недвижим имот, част на общинска собственост, представляващ площадка за поставяне на преместваем обект павилион за търговска дейност, находящ се в ОПИ 7, квартал 68, по плана на село Горник, за срок от 5 години. Уважаеми дами и господа, предложението е внесено от кмета на общината, обсъдено в Комисията по общинска собственост, земеделие, гори и водно стопанство. Комисията предлага да се приеме. Имате думата. Няма желаещи за изказвания и други предложения, поради което обявявам гласуване за приемане на внесеното от кмета на общината предложение относно отдаване под наем на общински недвижими от частна общинска собственост, представляващ площадка за поставяне на преместваем обект, павилион за търговска дейност, находящ се в УПИ 7, квартал 68, по плана на село Горник, за срок от 5 години. Колеги, гласуването е поименно. Моля, режим на гласуване. Така, ще най-добре. За 19, без против и въздържали се. Предложението е прието. Уважаеми колеги, моля за вашите поименни предложения за общински съветници за участие в комисията. Двама за участие, един за резервен и един за резервен на място на кмета на населеното място. Моля за вашите предложения. Двама за участие. Евгений Топалски. Още един, колеги. Цветомил Кръстев. Моля за един колега за резервен на предложените за участие. Николай Главчев. И един за резервен на кмета на село Горник. Тони Нинов. Благодаря. Колеги, обявявам гласуване на предложението в комисията да бъдат определени за участие следните общински съветници. Господин Евгений Топалски, господин Цветомил Кръстев, за резерва на тях господин Главчев и за резерва на кмета на село Горник господин Тони Нинов. Колеги, режим на гласуване. За 20, без против и въздържали се, беше определен състава на комисията. И преминаваме към точка 14 от дневния ред. Предложение относно отдаване под наем на общински недвижим от публична общинска собственост, актуван с акт за общинска собственост номер 169 от 2000 година, състоящ се от две помещения с полезна площ 25 квадратни метра, находящ се на първия етаж в сграда автобусна спирка. Сградата е разположена в парцел 1-656, квартал 21, по плана на село Радомирци, за срок от 5 години. Уважаеми колеги, предложението е внесено от кмета.
Обсъдено е в Комисията по общинска собственост, земеделие, гори и водно стопанство, която комисия предлага да се приеме. Имате думата. Не виждам заявки за предложения и изказвания. И обявявам гласуване за приемане на внесеното от кмета на общината предложение относно отдаване под наем на общински недвижим имот публична общинска собственост, състоящ се от две помещения с полезна площ 25 квадратни метра, находящ се на първи етаж в сграда автобусна спирка. Сградата е разположена в парцел 1656 квартал 21 по плана на село Радомирци. Срокът е 5 години. Колеги, режим на гласуване. Гласуването е поименно. За 20, без против и въздържали се, приема се. И моля за вашите предложения за общински съвети за участие в комисията. Двама за участие, един за резервен и един за резервен на място на кмета на село Радомирци. Ако не възразявате, същите колеги. Ще ги прочета. Господин Топалски и господин Кръстев за участие, за резервен господин Главчев и господин Нинов за резервен на кмета на село Радомирци. Колеги, режим на гласуване. Не гласуваме определението на състава на комисията. За 21. Определен беше и състава на комисията. Точка 15. Предложение относно изтичащи договори за наем на площадки, както следва. Площадка 5, площадка 6, площадка 9, площадка 11 и площадка 14. Всички площадки се намират в град Койнари. Уважаеми дами и господа, предложението е внесено от кмета, обсъдено в Комисията по общинска собственост, земеделие, гори и водно стопанство и комисията предлага да се приеме. Имате думата. Няма заявки. Обявявам гласуване за приемане на внесеното от кмета на общината предложение относно изтичащи договори за наем на 5 площадки, находящи се в град Койнари. Моля, режим на гласуване отново поименно. За 21, без против и въздържали се. Приема се. Колеги, предложение за съветници за участие в комисията. Двама. Един за резервен и един за резервен на място на кмета на град Койнари. Ако не възразявате, благодаря. Колегите от град Койнари, господин Топалски и господин Кръстев за участие, господин Главчев за резервен на същите и господин Нинов за резервен на кмета на град Койнари. Моля, режим на гласуване. Гласуваме определението в състава на комисията. За 20, без против въздържали се, приема се. Точка 16. Предложение за предоставяне на училищен автобус за безвъзмездно ползване и управление от средно училище Доктор Петър Берон, град Червен бряг. Уважаеми колеги, предложението е внесено от кмета на общината, обсъдено в Комисията по образование, култура и вероисповедание и в Комисията по общинска собственост, земеделие, гори и водно стопанство. Двете комисии предлагат да се приеме. Имате думата.
Колеги, обявявам гласуване за приемане на внесеното от кмета на общината предложение за предоставяне на училищен автобус за безвъзмездно ползване и управление на средно училище доктор Петър Берон. Гласуването е поименно. За 21, без против и въздържали се, приема се. Точка 17. Годишен финансов отчет за 2023 година на спортните клубове на територията на община Червен бряг и информация за дейността им през 2023. Уважаеми дами и господа, предложението е внесено от кмета на общината, обсъдено в Комисията по инвестиционна политика, европейски проекти, финанси и бюджет и в Комисията по здравеопазване на младежта и спорт. Двете комисии предлагат да се приеме. Имате думата. Господин Милев, заповядайте. Уважаеми господин председател, уважаеми господин кмете, уважаеми колеги, не знам откъде да започна с този така наречен отчет на спортните клубове. Това, което ни беше предоставено като информация, е доста обща, а сумата, която е разпределена за миналата година, надвишава 250 000. С такава обща информация на мен ще ми бъде трудно да взема решение дали да подкрепя или да не подкрепя такъв един бюджет. Такъв един отчет. На второ място, което искам да посоча и да изтъкна пред вас и да обърна внимание, е, че тази тема, откакто е новия състав на Общинския съвет, смятам за своя приоритетна и смятам да не оставям нещата тук така. На първо место, ние отменихме наредбата предната, по която са раздавани средствата, не приехме нова, не приехме критерии поне, които да залегнат във въпросната нова наредба. И тук е първият ми въпрос. Как смятаме, след като няма наредба, да разпределиме субсидията, гласувана в общинския бюджет на спортните клубове? На мен не ми става ясно. Зачитайки се в отчетите, правят много неща впечатления. Само някои от тях ще набележа, тъй като няма да ни стигне времето. На първо място, прави впечатление, че има клубове, при които изразходваната субсидия е в много по-голяма степен е изразходвана за детско-юношеските формации на отборите и в по-малка степен за мъжкия представителен отбор. Такъв клуб е волейболния клуб. Освен това прави впечатление, че този клуб инвестира значителна част от субсидията си в екипировка на децата, което е добре. За резултатите няма да говоря, тъй като аз лично смятам, че когато става въпрос за детско-юношески формации, на първо и най-важно място според мен е участието в тези спортни занимания, а резултата е на доста по-назад в тежестта на критериите. Другото, което прави впечатление, е, че на обратната тенденция е футболния клуб. Футболния клуб от една страна изразходва много голяма част от гласуваната субсидия, но там процента от средствата, отпуснати за детско-юношеските формации, едва превишава 10, докато при волейболния клуб е над 50. Трето нещо, което прави впечатление, е, че при относително равни субсидии на различни спортни клубове, подчертавам, занимаващи с индивидуален спорт,
Броя на състезанията, в които са участвали състезателите, е коренно различен. Положителна тенденция в тази посока се забелязва при боксовия клуб, който с 9000 лева субсидия е бил на 12 състезания. На обратната страна са лекоатлетическите клубове, които при относително равна субсидия участват в далеч по-малко състезание. В крайна сметка, а и за да спаза времето, както обещах на господин председателя, призовавам и затова сега ще ви предложа да почнем да формираме критерии при изработката на наредбата и критерии, при които ние ще гласуваме. На първо место, детско-юношеския спорт. Той трябва да бъде водещия ни критерий по много причини. Споменаваната вече демографска криза, при която децата ни не растат здрави, на първо место, не растат образовани, защото доказано е от медицинската наука, че здравите и спортуващите деца имат значително по-висок успех в училище, отколкото другите, които не спортуват. На второ место, треньорите. Клубовете, които инвестират в качествени треньори, би трябвало да бъдат наш приоритет и да бъдат толерирани от тази администрация. На трето место, инвестицията в образованието на тези състезатели. Прави впечатление, че липсата на треньори е тясно свързана с това, което казах току-що. В футболния клуб, не знам някой от децата, състезаващи се там, в годините назад, да са продължили своето образование в Национална спортна академия. На обратната посока е боксовия клуб, който вече има 5 или 6 завършили и още няколко подготвящи се за в Национална спортна академия. Треньори и учители. Тоест, нашите пари не отиват на празно, а ние дългосрочно подготвяме тези деца и ги правиме достойни членове на нашето общество. В крайна сметка, призовавам ви, нека да стане дискусия по темата, да бъдем отговорни и да бъдем загрижени. Ясно е, общината заделя колкото е възможно, ясно е, че тя вероятно ще направи необходимите инвестиции в спортните съоръжения и в базите и така нататък, които ще помогнат за развитието на тези клубове, но ви призовавам за отговорно решаване на този въпрос. Защото тенденцията от предишни ръководства на общината показва, че дори не е взимано предвид неето на общинския съвет, неето на спортните клубове, не е провеждана дискусия, а с еднолично решение на кмета е решаван този въпрос. Надявам се, господин кмете, сега да не бъде така. Благодаря ви. Благодаря на доктор Милев за изказването. Надявам се да оценява търпението на председателя и колегите във връзка с повече от половината превишаване на времето. Господин Николов, заповядайте. Уважаеми господин председател, господин кмете, колеги. Да, добре констатира председателя, защото аз си направих труда да засеча времето. Около 3 минути при позволено 5 минути, така че е хубаво да спазваме правилника. Извън шегата съм на мнение, че когато има важни въпроси, трябва да се разискват и времето не е преклузивно, така че нека се използва по предназначение. По темата. Първо, отзад напред, това, че вие, господин Милев, не знаете за хора в футбола, които учат в НСА и са завършили НСА, не означава, че ги няма. Аз знам за най-малко трима, така че
може би имаме паритет. Да не говоря, че през годините има поне още 6 или 7, за които аз също знам. На второ място, тук говориме за общински средства. Мисля, че мога да го кажа на микрофона, пък и мисля, че не, кой знае, нали няма да се обидат тия, които ще го кажа. Ма тук знаете, че кмета е един от най-големите дарители, тогава не е бил кмет, както още двама-трима човека предимно от нашата група. И да ви кажа, че тези средства тук ги няма, но те са единствено и само за детски и юношески футбол. Не знам дали знаете, но на стадиона на тренировки има около 100 деца. Около 100 деца. Направете си труда да отидете на една тренировка. Не знам боксовия клуб и останалите клубове, които генерират 100 деца. Плюс минус 10. Това е много важно, което аз говорих за социалната дейност. Нашата община е община, която за добре или за зле е футболна община. Винаги сме имали клуб, винаги сме поддържали. Както знаете, не знам дали сте ходили на срещите, но има други колеги, с които сме се засичали. На футболен матч в Червен бряг твърдо мога да кажа, че ходят не по-малко от 350-400 човека. Нямаме друго такова събитие, на което да бъде толкова посещавано. Много ми се иска, ние също сме община, която имаше добри основи в волейбола, това да се случи и там. Но все пак ние не сме община, която можем да разходваме много средства. Чудесно е, даже имам познати, които децата са във волейболния клуб и съм с две ръце за. С каквото мога, даже ще се опитам да помогна в тази посока. И тук средствата, които идват по линия на общината, са една част. Както го говорихме и на комисиите, тук трябва да е нашата роля на общинските съветници да търсиме допълнителни средства, с които да можем да развиваме само детско-юношеския футбол, само детско-юношеския волейбол, бокс, штанги и така нататък. Говориме не за основните отбори, а за децата и юношите. Темата е обширна, но ще спра, тъй като малко надвиших и аз времето. Благодаря. Благодаря. Реплика, господин Милев. Всъщност е дуплика. Уважаеми господин председател, уважаеми господин кмете, уважаеми господин Николов. Далеч съм от амбицията да изследвам кой какви дарения прави на спортните клубове, тъй като това не е наша работа. И приветствам спонсорирането, подпомагането на детско-юношеския футбол от дарителите, но това още повече изкривява картината. Ако приеме, аз съм убеден, че е така, че тези пари, декларирани и описани в отчета, са дарени единствено и само за детско-юношеския спорт, както би трябвало да бъде. Процента от средствата, които общината в предния мандат е отпуснала за футбола в Черен бряг, още повече намаля. Това на първо место. Аз, така е разположено моето жилище, че виждам на стадиона. Не съм виждал 100 деца да тренират, а и не е възможно да тренират 100 деца, предвид спецификата на спорта футбол, но нека да приемем, че е така. Не разбирам също така тази конфронтация футбол-бокс.
В бокса има 8 категории, в футбол има 11 състезатели. Някак си индивидуален срещу колективен спорт да влизаме в взаимоотношения, в някакви такива противоречия е малко нелогично и нередно. Още повече, че характер е много различен. Много е различен. Така че ще спра до тук. Аз лично съм гледал десетки хиляди мачове, не само на живо, и по телевизията и така нататък. И съм последният човек в тази зала, който може да бъде обвинен в някакво негативно отношение към футбола. Затова много държа и много искам в бъдещото разпределение на субсидията, на първо место, и подкрепям това ваше изказване, на първо и най-важно место да бъде подкрепата на детско-юношеския футбол, а и спорт в общината. Мъжките отбори намират начин, по който да си докарват средства. Благодаря ви. Благодаря на доктор Милев. Господин Петков, заповядайте. Господин Никол, вие само може да се гордеете, че членувате в група с филантропи. Вижте, колеги, много разводнихте темата. Точката е годишен отчет на футболните клубове. Тук не е местото да противопоставяте един спорт с друг спорт. Аз ви предлагам да си дадем някакъв крайен срок за изготвяне на наредба и цялото това говорене да даде някакъв резултат. Предлагам в рамките на 2 месеца да възложим на кмета на общината да представи пред Общинския съвет проект на наредба. Благодаря ви. Благодаря на господин Петков. Кмета, заповядайте. Много, много говорим по тази тема на комисии и направо ние станахме наистина мега специалисти по темата. За пореден път ще го кажа. Първо, в лицето на кмета и на новото ръководство спорта има най-големия приятел от дълги години назад. Аз не помня до сега кмет, който да бил толкова спортно ориентиран към всички спортове. Противоречието първо тръгва от вас, господин Милев, да противопоставяме това. Вие тръгвате да сравнявате. И тогава вече предизвиквате другите. Ми да, вие почвате толкова процентно, ама изказвате и абсолютни стойности, нали? Вие казахте в бокса, това няма да го допусна в никакъв случай. Да противопоставяме спортовете. Еми, то е същото. Доктор Мирев, ще ви дам възможност за евентуално за... Значи разликата, тук, това е проблема на една такава наредба. Наредбата е почти готова. Заимствани сме от едни от най-успешните общини в България, ще има наредба. Тази наредба няма да реши по никакъв начин всичките тези дебати, които и спорове, които има между всички нас. Няма как да има наредба, която да урегулира това нещо. При положение, че има ни спортове, които са дотирани от държавата, други не са. Не мога да се сравняваш и колективни, с индивидуални спортове по никакъв начин. Аз оценявам абсолютно всички спортове. И абсолютно на всички ще направим всички възможности, за да им помогне. Но пак казвам, защо трябва да бъде на базата? Има 21 съветника, пратени от обществото тук в зала, за да решават тези проблеми и да взимат тези решения. Разпределението на средствата ще го вземем всички ние, заедно. Не аз сам, а заедно с Общинския съвет. Сядаме и казвам. Ако има някакво противоречие, ако трябва, някои общини го практикуват. Отделно се гласува на всеки един спорт. В зала. За да е максимално прозрачно и за да може да бъде взет от по-голям кръг от хора. На една кръг, аз съм присъствал на такива, кръгли маси, получава се една абсолютна говорилна.
И там се поражда точно най-големия проблем на българина в менталитета му, който винаги гледа в паничката на другия. Не идва и да защити неговия си интерес и това какво е му нужно, ами почва да гледа на другия. Ма защо на оня, какво си, защо на оня, кой си? Абе ти ела и защити. Точно това в момента аз се опитвам да направя. Искам всеки един да дойде от клубовете, да каже, е, имаме нужда от това, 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 това. От толкова средства. Не, да идва и да каза, защо другия клуб взима еди кой си? Абе, гледай си твоя път, гледай си твоята посока. Ние сме изпратени тук, всички, за да въведем тази справедливост. А не клубовете да ни казват какво трябва да правим в другите клубове. Това няма да го приема. Или да използват някой от вас като лоби за това нещо. Аз смятам, че тук сме достатъчно отговорни хора и достатъчно добра представителна извадка на обществото, което да може да вземе тези разумни решения. Така че тази тема много може да говорим, но ще бъде на следващия етап, когато разпределяме парите. Сега наистина да влизаме в тези детали, където колко деца идват там, колко идват там. Хубавото е навсякъде, където видим потенциал, да го развием. Защото аз пак ще си повторя моите думи, където обичам да ги казвам, защото аз наистина гледам на спорта не като на забавление, а на като възпитание, на отговорност, на дисциплина. Защото наистина е така. И ние наистина трябва да инвестираме в детско-юношеството. Но ако няма добрия пример в мъжката част, тези деца трудно може да им запалиш интерес. Това са неоспорими факти. Така че пак казвам, няма да влизаме в детайли. На следващата сесия вече смятам, че ще разглеждаме и на следващите комисии точно разпределението на средствата и там може да водиме тези дебати. Благодаря. Благодаря на кмета на общината, доктор Милев. Заповядайте. Уважаеми господин председател, уважаеми господин кмете, взимам думата за лично обяснение, тъй като се почувствах засегнат от това, че вие изказахте невярното твърдение, че аз съм конфронтирал клубовете. Обратното. Аз посочих недъзите, по които се разходват средствата и смятам, че като общински съветник аз, а вие като кмет, трябва да с грижата на добър стопанин да се отнасяме към средствата, които се изразходват. Това на първо место. На второ место, напълно ви подкрепям в частта на изказването, която твърди, че спорта, освен здраве, е и най-важното нещо. Възпитанието и формирането на силни характери и личности. Така че нека да работим в тая посока. Благодаря. Благодаря на господин Милев. Кмета, заповядайте. Господин Пенков, вие също искате думата. Добре. Определението за недъзи е лично ваше. Всеобщото мнение може да е различно. Нали? Аз заради това ставам ви казвам, защото аз не съм съгласен с тази ваша констатация и че това е, както вие се казвате, недъг или слабост и че не са правилно разпределени. Моето мнение е различно. На колегите също може да е различно. Заради това ви казвам. 21 човека, 11 правят мнозинство и решават. Глас народен, глас Божи. Благодаря на кмета. Господин Пенков, заповядайте. Няма как да не взема думата по отношение на конкретно нещо, колеги, което е изключително важно според мен. Не е достатъчно решението на Общинския съвет. Съжалявам, господин кмет, но има закон, има изричен текст, който изисква да съществува наредба. И докато не направим тази наредба, аз като общински съветник не мога да приема за нормално, че само едно решение на общински съвет е достатъчно. Колеги, ние трябва да си свършим работата.
ако или всъщност не е необходимо даже кмета да направи това предложение или да го готви той, ние можем спокойно като общински съветници, включително и като комисията, която председателствам аз, да подготвим и да внесем такова нещо. Но е задължително условие съществуването на тази наредба. Това, че на някой не му харесва, че смята, че не може да бъде достатъчно добре мотивирана като разпределение, да бъде правилно разпределена и така нататък, и така нататък. Това е съвсем другата стъпка. Според мене и до ден днешен така общото мнение е, че цялата работа започва и свършва с проблема с футболния клуб. И невъзможността, евентуално казвам, а аз смятам, че има възможност да се дадат и повече средства от това, което една такава наредба би определила да се предоставят на футболния клуб. Другия въпрос е, че ние говорим за футболния клуб Червен бряг, но има и още няколко футболни клубове, т.е. като говорим за футбол, говорим така общо за всички клубове, които се занимават с футбол. По отношение на дейността на клубовете и съответно разпределението на средствата, колеги, трябва ние ясно да кажем каква е политиката на общината. От една страна към младите хора, към децата, към масовия спорт и от друга страна какви конкретни спортове ние ще подпомагаме и нашата политика ще бъде насочена в тези посоки. Дали това са традиционните спортове при нас? Примерно с Вълов преди малко говорихме за какъв беше лък, извинявай. Да, или хокей на трева, или по някакъв друг начин в случая, които говорим във всичките години за волейбола и футбола, или в последните години штангите, бокса, традиционния шахмат и така нататък и така нататък. Но ние трябва категорично да кажем, в тази посока ние ще инвестираме това и това заради това нещо, това за това нещо и така нататък. Иначе така на парче по-отделно няма да се случат нещата и това ще бъде начин, ако ние вземеме по този начин решението, което предлага господин кмета, не смятам, че е прав в случая и настоявам, че решението на въпроса, макар и не на 100%, но ще ни даде една право на политика или насока в развитието на спорта чрез тази наредба. Благодаря ви. Благодаря на господин Пенков. Ако искате, кмета след репликата на господин Петков. Господин Петков, заповядайте. Уважаеми колеги, репликата ми е към кмета. Господин кмете, в Софийския университет имаше един велик преподавател за мен, който за съжаление вече не е сред живите, Кристиян Таков. Той казваше, като не знаеш какво да направиш, приложи закона. Закона много ясно е казано, че парите трябва да се разпределят съгласно нормативен документ, апропо наредба, както каза господин Пенков, което го подкрепям напълно. Не смятам, че е редно 11 човека да разходват такива суми, както им скимне. Затова ние трябва да го регулираме под формата на нормативен акт. Господин председател, аз си държа на предложението в срок от 2 месеца кмета на общината да предложи проект на наредба. Благодаря ви. Благодаря на господин Петков. Кмете, заповядайте. Никога не съм казал, че не трябва да има. Аз ви казвам, че наредба трябва да има. То е ясно. Но тя е съгласно закона за физическото възпитание за спорта. Тя обхваща детско-юношеския. И с нея трябва да урегулираме в тази част. Така правят и повечето общини. А ако общината иска да спонсорира мъжки спорт, женски, над 18 години,
го прави с допълнително ношение. Това имам предвид, че двете неща трябва да бъдат разграничени. Може ли, сега всички говорим за наредба, в същото време имахме наредба в продължение, тук има общински съветници от 10-12 години, една наредба, която стои, която никога не се е спазвала. Ма никога! Ето парадокс! Общински съвет си избира, гласува си наредба и в същото време пак си прави какво си иска. Ама ние си имаме наредба, ама пак си правим какво си искаме. Това е практиката до сега. Заради това... И ми повярвайте, че пак ще бъде така. Ето тук съвсем най-отговорно казвам, помнете, че вие то няма как да го направиш. И ще видите, времето ще покаже, че съм прав. Заради това, за да може бъдем поне малко в някакви норми, нали, да спазвайки закон, трябва да бъде точно така разделено. Наредбата да обхваща до 18. И отделни решения да развиваме. Ние решаваме, искаме да развиваме мъжки волейбол, мъжки футбол или каквото и да. Това го решаваме ние. Такава практиката и в съседните общини. Не сме само ние. То проблем е. Това си е вече по решение на общинския съвет. Това искам да кажа. Аз смятам, че достатъчно точно ясно го казвам. Благодаря. Благодаря на кмета. Сега давам думата за реплика на господин Николай Николов. Господин председател, господин кмет, колеги, когато искате да се направи нещо, първо се запознаете с него. Вижте първо какво урегулира тази наредба. И тогава говорете за, както ви каза и кмета, за мъжкия спорт. Тази наредба въобще става въпрос за детско и юношеския спорт. За неговото финансиране и така нататък. Не говорете да си говорим тук само празни приказки. Съгласен съм, да, дайте, ще измислиме някакви критерии, които да ги заложиме вътре. Както каза и кметът, предполагам, че нито един от нас не е против да станат съгласно някакви критерии. Но това, което се говори от микрофона, едва ли не, като направим тази наредба и всичко ще се реши. Да, винаги ще държа да се спазва закон. Такава наредба е започнато да се изготвя. Предполагам, че както каза и кмета, до месец-два ще е готово. Така че дайте да не говориме празни приказки, а относно това, което господин Милев, казахте преди, никога не съм се конфронтирал нито с бокса, нито с останалите спортове. За развитието съм на всички спортове. За абсолютно всички. Тук, както казах, темата е много широка. Има и държавно финансиране на част от тези спортове. Както и на бокса, така и на штангите, така и на останалите, които са свързани с държавното финансиране. Докато общинския клуб, знаете, той е предимно средства от общината и дарители. Това е. Благодаря ви. Благодаря, господин Николов. Господин Кръстев, заповядайте за изказване. Господин председател, господин кмете, уважаеми колеги, по принцип не мислех да взимам думата, защото имаме комисии, имаме срещи, в които голяма част от вас се не появяват. Там е големия дебат и там е хубаво да водим тия спорове. И да си казваме какво имаме да си казваме, и ако се изслушваме, когато някой нещо му не е ясно, да слуша. Питахте някой да каже от старите общински съветници. Пак ще повторя, както ви повторих и на комисията, господин Николов, разпределянето на парите преди
И много пъти ви информирах, назад във времето се правеше само един човек. Тук там се появи още един. Общински съветници, комисия не е имал. Да се не повтарям с предноговорищите, наредба имаше, но не се спазваше никога. Пак ви казвах, колко пъти станах. Тук има много прежде стари, в стария мандат. Забравят някои хора. Тогава мълчах. Защо мълчахте? Сега натискате за наредба. Кмета каза, че е наредба. Много интересно ми е точката каква. Годишен отчет. Ние не правим в момента, колеги, разпределение на финансовия ресурс. Не правим наредба. Наредба ще ги правим горе, ще ги мислим горе на комисиите. Вие въобще не слушате по точката. Не, ако искат медийни звезди да тават тук през 5 минути да кажат нещо. Какво трябва да се обърне внимание? Обърнете внимание за годишния финансов отчет, като искате да се ровите. За дейност. Там е посочена разразходване на паричните средства за дейност. Задълбайте се, защото от всички общински съветници, само господин Костов и аз сме дълбали да видим къде отиват финансовия ресурс. И искам да кажа на кмета на общинска администрация за в бъдеще. Това е начина, защото кмета се опитва по всякакъв да кажа евала му, притисна партизан от всякъде да не изтичат средства, да върват само за дейност, а не за щяло и нещяло. Да, съгласен съм с господин Милов. Трябва да се заложи за детско-юношеската част. Съгласен съм. И това трябва да се обсъжда горе. Не да го дебатираме е така. И като искат, общинските съветници нека да вземат, да проследяват тези действия в спорта. Да видят има ли деца, няма ли деца, има ли картотеки, няма ли картотеки. Най-лесно да почнем да спорим. Да видим коя федерация колко пари взима, коя не взима. И като почнем да направим наредбата, кмета казва, като има наредба, да идете. Аз съм извадил няколко наредби. Вие може ли да извадите няколко наредби? Прорил съм се в Кнежа дали има, в Пелово, в по-малките общински, във Враца. На волейбола треньора даде идеята за Троян, но надали другите са поровили в това. Поровете се и извадете позитивизъм от всяка наредба. А не тук да си приказваме щело и нещело. Благодаря за вниманието. Благодаря на господин Кръстев. Други колеги. Не виждам заявки. Тук има едно предложение по точката, на което, доколкото разбирам, господин Петков държи. Господин Петков, вашето предложение възлага на кмета на общината в двумесечен срок да внесе проект на наредба за разпределение на средствата на спортните клубове. Аз съм сигурен, че той ще внесе в много кратък срок, ама щом държите, нека да го има. Държите, нека се гласува. Добре. Да. Така. Ами, подлагам на гласуване предложението на господин Петков, което е единствено такова изменящо или допълващо. Гласуваме предложението на господин Петков, който възлага на кмета в двумесечен срок да внесе за разглеждане наредба. За 20, без против, един въздържал се, приема се. И сега обявявам гласуване за приемане на внесеното от кмета на общината предложение относно приемане годишен финансов отчет за 2023 на спортните клубове на територията на нашата община и информация за дейността им през 2023. Моля, режим на гласуване. Гласуваме основното предложение и гласуването е поименно. За 18, без против, 3 въздържали се, приема се. Точка 18, предложение относно кандидатстване на община Червен бряг
за предоставяне на средства за изпълнение на инвестиция по мярка подобряване на социалната инфраструктура, проект Красива България, част от програмата на Министерството на труда и социалната политика за намаляване на безработицата и стимулиране на заетостта в страната и ежегодно финансиране от програмния бюджет по националния план за действие по заетостта. Уважаеми дами и господа, предложението е внесено от кмета, като към основното предложение се внесе изменение и допълнение и точка 2 от предложението да стане. Дава съгласие за осигуряване на необходимите средства за съфинансиране в размер на 51% от общата стойност на подаденото проектно предложение. Обсъдено е във всички комисии, всички комисии предлагат да се приеме с изменението. Колеги, имате думата. Не виждам желаещи за изказване и предложения. И обявявам гласуване за приемане на внесеното от кмета на общината предложение относно кандидатстване на община Червен бряг за предоставяне на средства за изпълнение на инвестиция по мярка подобряване на социалната инфраструктура, проект Красива България, част от програмата на Министерство на труда и социалната политика за намаляване на безработицата и стимулиране на заетостта в страната и ежегодното финансиране от програмния бюджет по националния план за действие по заетостта с изменение в точка 2 дава съгласие за осигуряване на необходимите средства за съфинансиране в размер на 51% от общата стойност на подаденото проектно предложение. Колеги, гласуването е поименно. Моля, режим на гласуване. За 17, без против, 4 въздържали се. Приема се. Точка 19. Предложение относно откриване на процедура за определяне на съдебни заседатели, утвърждаване на правила за нейното провеждане и избор на комисия, която да извърши проверка на документи и изслушване на кандидати за съдебни заседатели за районен съд Червен бряг и изготви доклад. Уважаеми дами и господа, предложението е внесено от мен като председател на Общинския съвет във връзка с писмо от Окръжен съд Плевен, с което ни уведомяват, че на общо събрание съдиите от Окръжен съд Плевен в изпълнение на задълженията в член 68 ал. 2 от Закона за съдебната власт не е извършен избор на съдебни заседатели за районен съд Червен бряг, тъй като постъпилите кандидатури за съдебни заседатели са били по-малко от 50% от определения по реда на Закона за съдебната власт броен за съдебния район. Общо събрание на съдиите от Окръжен съд Плевен, проведено на 12 февруари 2024 година, намалява броя на кандидатите за съдебни заседатели за районен съд Червен бряг от 20 на 15 броя. Общински съвет Червен бряг с две решения е предложил 10 кандидати. В писмото си госпожа Сахачева, административен ръководител, председател на Окръжен съд Плевен, се обръща към нас с молба Общински съвет да обяви събиране на документи и извърши подбор на кандидати за съдебни заседатели за районен съд Червен бряг за 5 броя кандидати за съдебни заседатели, поради което и представям настоящото предложение. Общински съвет Червен бряг следва да открие процедура за определяне на съдебни заседатели и правилата за нейното провеждане, както и да избере комисия, която да извърши проверка на документи за кандидати за съдебни заседатели и да изготви доклад, поради което представям и предложението. Имате думата. Не виждам желаещи за изказвания. Колеги, обявявам гласуване за приемане на предложението относно откриване на процедура за определяне на съдебни заседатели, утвърждаване на правила за нейното провеждане и избор на комисия, която да извърши проверка на документите и изслушване на кандидатите за съдебни заседатели за районен съд Червен бряг и която комисия да изготви доклад. Моля, режим на гласуване. За 19, без против и въздържали се. Приема се предложението. Колеги, следва да определим общински съветници за участие в комисията, която да извърши проверка на документи и изслушване на кандидати за съдебни заседатели и която комисия да изготви доклад от 5 общински съветници. Ние всъщност имаме такава комисия, която едва ли не почна да става постоянно действаща, която е в състав председател господин Мирослав Михайлов, членове Николай Главчев, Иван Янчев, Елеонора Ангелова и Георги Максимов Георгиев. Колеги, ако
не възразявате да си остане същия състав на комисията и съответно председателя да си остане председател. Не виждам нещо противоречие по въпроса, поради което и обявявам гласуване за състава на комисията да бъде така, както го прочетох, с председател Мирослав Михайлов, членове Николай Главчев, Иван Янчев, Елеонора Ангелова и Георги Максимов Георгиев. Моля, режим на гласуване. Гласуваме състава на комисията заедно и с нейния ръководител председател. За 19, без против и без въздържали се, утвърдихме и състава на комисията и нейния председател. Точка 20. Предложение относно актуализация на бюджета и на капиталовата програма на община Червен бряг за 2024 година. Уважаеми дами и господа, предложението е внесено от кмета по реда на член 52 от правилника за организация и дейността на Общинския съвет, неговите комисии и взаимодействието му с общинска администрация и ви е предоставено. Кмете, заповядайте. В този мандат, да се знае, ще се налага често да внасяме точки по член 52, ще правим извънредни сесии, но това, да е ясно, това не е защото общинска администрация не е подготвена, а точно обратното. Защото общинска администрация иска да има по-голяма експедитивност и да процесите да се случват много по-бързо и по-ускорено. Аз лично като човек, който идва от бизнеса, съм свикнал на съвсем различна динамика и смятам да се опитам поне малко да предам от нея на администрацията, отколкото една администрация да ме погълне мен и да стана и аз да спазвам рутинните процедури, да се бавим в процесите. Смятам, че това не е практично, а и все пак искаме да свършим все повече работа. Конкретно по точката. Защо го внасям? Отделно, всеки един разход, който правиме, ще се опитаме да покажем отношение, което показваме, смятам вече в първите месеци към Общинския съвет и да не разходваме средства без решение на Общинския съвет, за да не се налага практика, която имаше в предишните мандати и години, да узаконяваме вече извършени разходи. Малко лошо впечатление ми прави, че колкото повече ние се опитваме да показваме отношение, толкова повече някои колеги се опитват да ни търсят минуси. Нали? Пак повтарям, че ние искаме да работим като екип и в синхрон. Конкретно по точката. Защо се налага? Едното е за автомобил, който бяхме заложили, просто марката нямат в наличност от този автомобил, който е. Имаме изключителна спешност. На патронажа преди няколко дни се щупи до и предния мост на един от автомобилите, наложи се да им дадем от общинска администрация, налага се да ускориме процедурата за закупуване на автомобил, наличния, който има, който е доста по-добър, но цената има разлика от 6 000 лева. Затова се налага да направим тази. Следващата е за, когато на извънредната сесия взехме решение за промяна на общи устройствени плани, за регулацията на града, решението вече влезе в сила и се налага да се направят разходи по проектирането и по въвеждането му в експлоатация. Това са разходите, които трябва да направим. Това става въпрос за стадиона, където искаме да тренировъчното игрище, което не беше в регулацията на града, което трябва да си реализираме проекта, който имаме. Това са двете неща, за които се налага внасянето на тази точка. Следващата точка е иска да бъде наето едно помещение на пазара. Смятам, че няма смисъл да чакаме до другата сесия да бавиме хората, които искат да го наемат, които така не че не е наето. И третата точка е една рутинна процедура, която имаме, да издаване на запис на заповед към МИГА, понеже пристигна между комисиите и сесията това предложение. Ако не го вземем сега, ще трябва да правим извънредна сесия, защото срока е един месец и няма да може да очака следващата сесия. Благодаря. Благодаря на кмета. Колеги, имате думата.
по актуализацията? Не виждам желаящи за изказване и предложения. И обявявам гласуване за приемане на внесеното от кмета на общината предложение относно актуализация на бюджета и на капиталовата програма на община Червен бряг за 2024 година. Моля, режим на гласуване. Гласуването е поименно. За 20, без против, въздържали се. Приема се актуализацията. Точка 21 от дневния ред. Предложение относно отдаване под наем на общински недвижим имот, представляващ магазин 314 за срок от 5 години. Магазина се намира на територията на пазара в град Червен бряг. Уважаеми дами и господа, предложението е внесено от кмета по реда на член 52 от правилника за организация и дейността на общински съвет, неговите комисии и взаимодействието му с общинската администрация. Имате думата по предложението, което ви е предоставено. Няма заявки в системата, поради което и преминаваме към гласуване на предложението, което е внесено от кмета на общината, а именно относно даване под наем на общински недвижим имот, представляващ магазин 314 за срок от 5 години. Магазина се намира на общинския пазар в град Червен бряг. Моля, режим на гласуване. Гласуването е поименно. За 19, без против и въздържали се. Сега имаме, трябва да определим и комисия, в която комисия да бъдат включени двама общински съветници за участие, един резервен. Колеги, дали да не направим комисията пак същата, като отпадне господин Нинов за кмет на населеното място, тъй като тук не се налага. Така, еми, колеги за участие, господата Цветомил Кръстев и Евгений Топалски, и за резервен господин Николай Главчев. Не възразявате. Моля, режим на гласуване. Гласуваме състава на комисията. Не мога чета до края. За 20, без против и въздържали се, определихме състава на комисията. Точка 22. Предложение относно издаване на запис на заповед от кмета на общината в полза на Държавен фонд земеделие, обезпечаващ авансово плащане за 2024 година по подмярка текущи разходи и популяризиране на стратегия за водената от общностите местно развитие от програма за развитие на селските роди, райони за периода 2014-2020 година във връзка с решение от 2 юли 2018 на Министерство на земеделието, храните и горите и подписано споразумение от 2 юли 2018 между Сдружение с нестопанска цел МИКС, Каруковски, Карш, Червен бряг, Искър и програма за развитие на селските райони. Уважаеми колеги, предложението е внесено от кмета на общината по реда на член 52 от правилника и ви е предоставено. Имате думата. Не виждам желаящи за коментари, изказвания и предложения, поради което и обявявам гласуване за приемане на внесеното от кмета
предложение относно издаване на запис на заповед в полза на Държавен фонд Земеделие, обезпечаващ авансово плащане за 2024 година по подмярка текущи разходи и популяризиране на стратегия за водене от местните общности развитие. Моля, режим на гласуване. Гласуването е поименно. За 20, без против и въздържали се, предложението се приема. Колеги, благодаря на всички за активното участие на днешното заседание. Бяхме в пълен състав. Приятен обяд и приятен уикенд. Закривам днешното заседание поради изчерпване на дневния ред.